Лекари от цялата страна поискаха оставката на министъра на здравеопазването. Близо 2000 медици излязоха на протест пред Министерския съвет. Какви са исканията им, ще научим от Теодора Трифонова. Добър вечер. Добър вечер. Медиците протестираха 2 часа тук, под прозорците на премиера, срещу реформите в здравеопазването. Те бяха категорични, че е скъсан диалога с Здравното министерство. Лекарите настояват за удължаване действието на рамковия договор от миналата година и за подписване на анекс с тяхно участие. Такъв анекс вече беше подписан в края на миналия месец, но без участието на съсловната организация, само между здравните власти. Медиците са против пръстовия идентификатор в болниците и новата здравна карта, която според тях ще отнеме правото на пациента да избира къде да се лекува. Ще ви покажем протеста сега през очите на медици от малка общинска болница. Вижте. Само за месец Мария, която има сърдечна болест, постъпва за втори път на лечение в Ботевградската болница. За нейното заболяване обаче здравната каса плаща само веднъж. Кажете ми какво трябва да ида в здравната каса. Близо 1000 лева ще струва лечението на 70-годишната жена. Всичко това ще бъде за сметка на една общинска болница. Само за миналата година болницата е загубила 220 000 лева от пациенти като Мария. Компенсират дефицита с ниски заплати, 1000 лева за лекар със специалност и 600 за сестра. Заплатите не достигат, защото често пъти ние от собствения джоб плащаме за пациентите. Няма пари за ремонти и нова апаратура. Моят живот е минал в тази болница. Започнала съм работа, когато имаше едни широки просторни отделения. Сега, след демокрацията, виждате, можете да погледнете, да видите в какви условия работиме. Кадрите не достигат, а лекарите се оплакват, че прекарват твърде дълго време в попълване на документи. 12 часа на обед медиците напуснаха работните си места и се отправиха към протеста в столицата. Откриваме ги пред Министерския съвет. Заедно с колеги от цялата страна поискаха оставката на здравния министър. Нашия здравен министър не взема правилните решения, така че неговата оставка и ръководството на здравната каса. Господин Москов, знае ли майка му по коя клинична пътека го е родила и дали го е родила по клинична пътека с лимит? Петър Москов не се срещна с протестиращите. Бил заед. Нито днес, нито вчера избирам графика си спрямо желанието на някой за одобрение или за протест срещу това, което правя. Не искаме цветя и уиски. Искаме да си ги купуваме. Искаме да гледаме благодарните очи на нашите пациенти и да не ни е срам. И не всички подкрепиха митинга. Медици от големи университетски болници се въздържаха да излязат на протест. Примерът им беше последван от спешните и общо практикуващите лекари. Теодора Трифонова за лекарското недоволство на жълтите павета. Благодарим ти.